Писателката Анна Палазова е доказателство, че мечтите се постигат, когато работиш денонощно над тях и когато съзнанието ти работи в много различни насоки. Така, например, Анна поддържа собствен блог, автор е в сайта LiveBytesBG, през деня работи в IT компания, а вечерите посвещава на нейната най-голяма мечта – писането. Една от най-големите и реализирани мечти е дебютния и роман «Кая». Здравей, Ана, добре дошла. Здравей, Жекли, много благодаря за поканата. За мен е голямо удоволствие да бъда тук. И за нас също. Запознай ни с Кая. Коя е тя? Кая е героинята на моя роман. Тя е една много интересна млада дама. Съдбата и поднася ред приключения, бих ги нарекла, събития, обстоятелства, които пораждат една поредица от моменти, свързващи и създаващи животът на Кая като герой. А началото е някъде в пустинята Наска, едно от най-загадъчните места на планетата. Идването и на този свят е белязано от редица аномалии в природата, както и смъртта на майка й. И след това съдбата не е по-малко неблагосклонна към нея. Случват и се редица неблагоприятни събития, които сега няма да споделям в дълбочина, за да запазя интереса на читателя. Но по един или друг начин тя попада в ръцете на една секретна организация, изградена само учени които оказват влияние върху ред събития в световен мащаб, като тази работа пък я изправя срещу друг мощен враг, който също е изцяло от дами. Те пък имат едни пъклени планове, с които искат да навредят на човешката раса. Но отвъд съвсем шпионското звучение на това съм засегнала теми, които са важни за обществото ни в днешно време. Това е социалното, влиянието на социалните медии, това до каква степен и колко лесно младите хора могат да бъдат манипулирани чрез тях. Правата на жените е момент, който е изключително важен за мен. Робския труд в редица Държави по света. Тоест, има доста разнопосочни моменти в самата книга, дори такива идеи за божественото начало на Земята, паралелни светове. Знам, че на първ поглед звучи като една така каша от думи, но смятам, че се е получила една доста смислена, интересна и вдъхновяваща история, която се надявам да срещне интерес в читателите. На каква възраст така е Ами, Кая се ражда като бебе, след това една млада дама, и по време на целият тряска се жена в ранна възраст, която има възможност да изразне като човек и като качество, и като способности, и поред други неща. Много ми е интересно откъде идва името, как го избра. Да, точно Кая. Името за мен беше важно да бъде първо с интернационално звучение, защото действията в книгата се развиват в различни точки по света. И ми се искаше да е име, което да не се свързва с никоя държава или националност конкретно, а ка е точно ясно, кратко и запомнящо се. А, освен това, съм любител на красивите жени, каквато е моделът Кая Кая и Оттам, може би се вдъхнових нали това малко в кръга на шегата. Разбира се, но първото, което ме е водило, беше: първо, да няма връзка с националността, да бъде кратко и запомнящо се. Разкажи ни, кое те вдъхнови за тази история, да споделиш на читателите? Ами, конкретно вдъхновение, може би, не мога да посоча. По-скоро имах един сън с едно интересно момиче, на което му се случваха всякакви чудни неща. Тя беше певица и в един момент реших, защо да не направя едно момиче, което може да е шпионин, може да е певица, колкото и нелепо да звучи на първ поглед. А, и така малко по малко започна да се ражда историята за Кая. Първоначално пристъпвах изключително плахо, защото не съм вярвала, че мога да създам нещо, което е роман. Може би не вярвах достатъчно в себе си, докато в един момент реших, че трябва да се пристраша, и дори с риск да получа много критика или противоречиви мнения. По-скоро това са стъпки, които трябва да извървя, ако искам да стана писател, защото за мен това е една титла, която бих носила с голяма гордост. И смятам, че съм застанала на пътя и го вървя в момента. Да, поздравления. Благодаря. А според теб има ли нещо общо между теб и Кая? Като случки, като опит? Ами, много бих искала да има нещо общо между мен и Кая. Тя е една прекрасна, млада атлетична дама, на която се случват всякакви интересни неща. Не мога да кажа, че има общо между мен и нея. Тя е художествен образ, колкото и да ми се иска да се изтъкна, че съм с всичките специални умения, които тя има. Но до голяма степен думите, които излизат от нейните уста, са моите мисли, така че поне от тази страна погледнато със сигурност имаме нещо общо помежду си. Какво е посланието, което искаш да оставиш с тази история към читателите? Може би това е малко по-сложно като въпрос. Най-важното, с което може би до голяма степен е свързано с краят на Кая, е това до каква степен ние хората влияем на природата. И Кая е тук, за да спредни процеси, които няма да ги издявам в момента, uh -huh. какви са те, но може би искам да накарам хората да се замислят за много теми, без да звучи твърде клиширано. Всяка една от идеите, които съм засегнала в книгите, могат да бъдат като послания, могат да бъдат като нещо, което да се приеме нали, в никакъв случай назидателно, по-скоро замислящо. А, нали, включая това по какъв начин се отнасяме с Земята, с планетата, по какъв начин ние хората влияем на обществото около себе си. И така погледнато, генерално не мога да отговоря съвсем кратко или еднозначно на този въпрос. По-скоро послания, цялата книга е едно послание. Оттам нататък всеки сам за себе си може да намери верните изводи, идеи и заключения, като те за всеки човек ще имат различно звучение спрямо това, което него го вълнува в настоящия момент. А според теб има ли някъде основен проблем, който е при твоята героиня или въобще при едно младо поколение, което е объркано? Ами много ми е интересен на мене като феномен това поколение на снежинките. Не знам дали си го очувала, има дори написани трудове на тази тема. То касае младите хора след 2000-та година, които са родени. Всеки от тях смята, че е с някаква абсолютно набедена уникалност, супер различен от другия и ги наричат поколение на снежинките, защото това е изключително фалшиво и се разпада при най-малкия досег, както снежинката се разпада при досега с земята или каквото и да е различно от пространството, в което се носи. Този социален феномен е свързан с това как младите хора попадат изключително лесно под влиянието на социалните медии, които за огромно съжаление наистина могат да им промият мозъка, казано, най-грубо. В каквато посока си пожелая един много добър опитен манипулатор. И ако си мислим, че това е само теория на конспирацията, може да погледнете, която и да е реклама по телевизията или плакатите около нас, това е една формула на манипулация. Тоест, това е нещо, което. Той е около нас, той е част от живота ни. В никакъв случай не можем да ритаме или да го отричаме, защото това е ежедневето ни. Нали? По-скоро трябва да осъзнаем до каква степен а, тези неща могат да навредят на някого и сами за себе си да си търсим изводите, ако можем да се предпазим чудесно, ако не, просто приемаме нещата и се стараем да сме максимално чисти в ситуацията. Да, така е. Имаш ли някой любим цитат от книгата? Любим цитат в момента може би няма да се сетя, а по скоро любима ми е идеята за кая, за това, че тя е едно силно момиче, което се бори срещу света и се старае да осъществи мечтите си. Добре, благодаря ти за това интервю. Беше изключително Също благодаря много, за мен беше чест. За романа Кая си говорихме сам на Палазова.